Днес е последният ден от предизборната кампания в страната. Утре ще е ден за размисъл, а в неделя е първият тур на местните избори. На сайта на Централната избирателна комисия има и онлайн симулатор на машинния вод. Той е примерен и не съдържа конкретни имена на партии и кандидати, но позволява на избирателите да се ориентират как технологично протича гласуването. Сега се връщаме в студиото. Продължаваме нашите предизборни интервюта. Последния ден при мен е Емил Емилов, кандидат за кмет на София, български социал-демократи. Здравейте. Добро утро. Господин Емилов, български социал-демократи, какво означава това? Да очакваме лява политика? Да очакваме много силна нова лява платформа, която според нас е истинското ляво. И тя в самата дума социал-демокрация, в етимологията на думите се съдържа и цялата идеология, програма и така нататък, защото в последно време, така годините, виждаме, че няма истинско ляво, повече са десните политики. Добре, ще влезем в конкретика. Преди това обаче, вие не сте толкова познат за публиката, все още не сте бил такова широко известно политическо лице. Разкажете малко неща за вас, за да знаем с кого говорим. Това е трети цикъл избори, в които участвам. Общо взето от 2015 година се кандидатирам. За почти всичко съм бил кандидат от Българска социал-демократическа партия. Водил съм и листите миналите избори и по-миналите местни избори. Така че не съм новобранец, така да се каже. За мен е често обаче сега за първи път съм кандидат за кмет на София. И поканата от 4 социал-демократически организации да ме издигнат за кандидат за кмет, за мен е чест и ще използвам трибуната да ги представя възможно най-добре. Има едно доста широко ляво обединение на тия избори в София. Включиха се няколко известни партии, включително ядрото на левите партии в България, БСП. Вие обаче не сте част от тях. Защо? Защото аз представлявам една гражданска платформа, която няма нищо общо с старата комунистическа партия. Откъдето, според мен, не само според мен, са всички тези производни, които сега са се коалирали. Глас е граждани за лява алтернатива София и съдържа в себе си извън парламентарно представени социал-демократически движения. Това са български социал-демократи, движение за социален хуманизъм имаме вътре членове в екипа, имаме от Обединена социал-демокрация, от БСДП имаме настоящи и бивши членове вътре също. Така че това ни различава. Социал-демократите не са тесните социалисти, които БСП представлява. Така наречените болшевики, наследници на комунистическия режим тук. Ние сме съвсем различно нещо. Добре, в такъв случай дайте да влизаме вече в конкретика с решенията ви за София. Три основни приоритета на българска социал-демокрация и на вас лично като кандидат за кмет. Аз не съм човек, който обича да обещава нещо или да дава краткосрочни решения. Има три неща, които за мен следващия кмет трябва веднага да направи. Едно от тях е детските градини. Аз предлагам едно ексклузивно решение. Всеки проект за ново строителство и нова сграда да съдържа в себе си пространства за детски градини и ясли в партерните етажи. По този начин се спестяват средства на общината и всяка следваща сграда може и трябва да осигурява както паркоместа, така и места за нашите деца. Чакай сега, правилно ли ви разбирам? Децата от един блок, те си ходят на детска градина в същия блок? Не само от един блок. Както преди се строеха пощите в самите блокове, съвсем спокойно може да се строят и помещения за детски градини. От самия блок, от околните блокове. А това как ще става? С пари на, с частните пари на инвеститорите в блока или с пари на общината? С парите на инвеститора, като се подписва договор на базата на публично-частното партньорство. Това е практика, която би трябвало общината да разшири своята дейност публично-частното партньорство, защото всички знаем, че пари не стигат, места не стигат, така че това е вариант, в който да се върви в тази посока. Аз продължавам да не разбирам обаче. Инвеститорът дава ни пари, за да построи детска градина в партерното пространство. Общината ще дофинансира. Той как ще си избие парите с таксите, които получава? С договор получава с общината. Тоест, общината ще плаща за определен период от време, двамата, ако собственика стопанисва това нещо, за определен период от време, след което то остава в полза на общината. Част на детска градина. Защо не част? Работните места вътре ще бъдат осигурени от общината. И аз разбрах. Така че се отварят и работни места. За първи път чувам такова предложение, наистина ексклюзивно. Така е.
Нататък, второто приоритет. Трафика, всеки кмет има пред себе си проблема с трафиците. И всеки гражданин на София го има. И всеки гражданин, и този, който живее, и този, който идва да работи тук. В София това примера е много ярък. Аз съм против строенето на паркинзи вътре в центъра на София. Би трябвало Оста, Перник, София, Ботевград, която е от 16-те икономически центъра, 50% дава тази ос. Това са 89,7 милиарда, ако не се лъжа. Да осигури възможност на хората от Перник с два буферни паркинга на Княжево и два на Люлин. От другата страна на Ботевград също два паркинга да се, за начало да се построят. И по този начин тази ос да поеме поне 20%. Добре, ама ние имаме сериозен проблем с паркирането в центъра на София. Там има твърде много хора, има твърде много посетители на центъра на столица, които отиват с кола. Така, няма къде да се паркира, има пет паркинга. Сега проблема е, че ние стоим на една многовековна история. Няма как да си бутнем това, което е отдолу, за да построим паркинзи. Аз така мисля, че трябва всичко да се изнесе в периферията на София. Центъра на София, по примера на много западноевропейски столици, да върви към зелено решение на нещата, да няма толкова коли да минават оттам. Или варианта е, който влиза в София, да плаща някаква такса. Т.е. софиянци да бъдат облегчени от тази гледна точка. И всеки, който е с регистрационен номер извън София, да плаща някаква винетка ли ще бъде, или друг начин, който да влиза, да си върши работата и да излиза от София. Това, ако паркингите са извън София, това предполага някаква нова форма на довеждащ транспорт до градски транспорт, публичен транспорт до центъра на София. Имате ли такива идеи? Въобще какво ще правите с градския транспорт? Знаете, че хората постоянно се оплакват и всяко отидеме на спирката малко отдолу, следващия автобус ще дойде след 25 минути. Няма как да има на 100% решение на това нещо, защото до този момент столицата не се е разширявала и не е застроявано планирано. Това презастрояване води до тези проблеми. Първото, което е. Второто, трябва по някакъв начин да наистина да се измести този център, да не е един единствен на 2 милиона София, на север да може да бъде планирано, да се изгради инфраструктура и по този начин да се разпределят, ако щете администрацията да има част от администрацията да бъде изнесена на север, да се облегчи този център, който е много малък и на времето е строен, ако не се лъжа, всичките ни сгради са австрийски стил. Много красиви, но те са строени друг тип планиране имало тогава. Съвършено нов подход трябва да има към планирането на София, за да може да бъде облегчен транспорт. Добре, още един приоритет. Два изброихме вече. Бързата помощ. Първото нещо, което трябва да се направи, е да се изградят в Люлин и Младост, извинете за начало, центрове за бърза медицинска помощ, защото според мен е крайно недостатъчно от Сточна гара да тръгват линейките, да спасяват човешки животи в Младост и в Люлин. Значи, тези центрове трябва да бъдат Люлин, Младост, Гоце Делчев и Илиянци. Това трябва да е също едно от нещата, което веднага трябва да се направи. Добре, питам всичките ни гости, кандидат кмет в предизборната кампания, какво смятат да правят с топлофикация София. Знаете, че това е един от най-наболелите проблеми на софиянци. Дружеството е изключително задлъжняло. В същото време услугата, която предоставя, меко казано съмнителна, да. С съмнително качество и с съмнителни цени. Не, съмнително. Услугата е много лоша. Аз го наричам морално устарява техника, която трябва да се преструктурира из основи, трябва да се преосмислят дори мощностите, с които работи топлофикация. Имаме потенциал в столицата с геотермалните извори. Може би трябва да се помисли в тази посока, да се използват и възобновявата енергия. Сега, като решение на въпроса, трябва първо да се опрости част от дълга. Няма как този дълг да остане в това състояние, за да може да продължи да функционира топлофикация. Как става това опрощаване? Тоест, БЕХ да влезе срещу дълг, да влезе като собственик в дружеството или просто да го отпише? Ето, този проблем вече години наред стои. Дружеството веднъж беше удържавявано. Сега отново се връща всъщност към община. Три пъти общо се прави тази врателешка. И всеки прехвърля топката на другия. Затова трябва да се седне и да се реши
как по някакъв начин, който да е собственик, кой да поеме тази отговорност и как гражданите на София да получат реална услуга срещу парите, които плащат. Други основни леви решения за софианци, примерно да говорим за бюджета, знаете, че той е един от най-големите в страната, в същото време постоянно казваме, че не стига. Смятате ли да се върви към увеличаване на местни данъци и такси? Смятате ли да въвеждате някакви допълнителни начисления, които да помогнат на бюджета да преразпределя повече? Това не са леви решения, увеличаването на таксите и данъците. Общо взето трябва следващия добър стопанин да си направи баланса, така че плюса и минуса да бъдат на едно ниво и по някакъв начин плюса да дава възможност за инвестиции. При всички положения трябва да се спре разпродажбата на общинските жилища, защото над 50% бяха продадени. Трябва да се продължи да се строят такива общински жилища. А как общината да почне да има средства? Ами аз имам едно предложение, с което Витоша да смени собствеността си и да мине към Столична община, за да може средствата от стопанисването на Национален парк Витоша да влизат в общината и да има... Ете, колко голяма разлика ще дадат? Ами как ако се развие Витоша? В момента има 10 собственика, доколкото знам. Ако Столична община стане собственик на Витоша, може да я развие като туризъм и може огромни средства да влизат в общината. Концесиите, знаете, че вашият основен ляв кандидат, опонент, извинявайте, да, Ваня Григорова е такъв яростен противник на всякакъв вид частно търговски дружества, работещи в комуналните услуги в общината. Какво е вашето мнение? Нормално е да е против. Аз отново ще се върна на публично-частното партньорство, защото за мен това е пътя. Самите концесии се превърнаха, те не са лошо нещо сами по себе си, но се превърнаха в една порочна практика, в която се работи на парче. Там основата на корупцията е там. Така че тези концесии трябва да се преразгледа изобщо начина, по който се правят. Да има прозрачност на всичко, да може гражданите да имат информация за това, което се случва. Тъй като един кмет би трябвало да работи много тясно с правителството и с гражданската платформа. Последен въпрос. Как се справяме с корупцията в Столичния общински съвет, в Столична община, въобще в начина, по който функционира отношението между граждани, община, бизнес? Като хората излязат да гласуват и не гласуват за партийните кандидати. Защото партийните кандидати, тези, които са в парламента, това е връзката на мафията с управлението на страната и оттам изтичат основните пари. Значи те излизат, аз съм антисистемен кандидат, излизат, гласуват за гражданските квоти, не дават възможност на партийните кандидати да продължат това просмукване на мафията във властта и по този начин ще запазим столицата от корупцията. Добре, много ви благодаря. Емил Емилов, кандидат за кмет на София, български социал-демократи, ни беше на гости. Ако трябва да изведа един основен акцент от неговото участие, това е ексклузивната идея, както той самият я нарече, да се строят детски градини в новопостроените сгради, в партерните помещения на принципа на публично-частното партньорство. Реклами.